Здравейте на всички! Представям ви автомобила, който имам за продажба. Honda Insight 1.3 хибрид с хибридната система има 1.3 газ с газова уредба. Нека първо да ви представим към автомобила отвън. Бояди са не в този хубав цвят на Suzuki. Описал съм кой е точно цвета. Ако някой има нужда да прави някакви елементи. Автомобилът е с нормални външни забележки за 3 години ползване като таксиметров автомобил. Има си външни забележки. Ще покажем и тавана. Тук това се е останало от табелката. Стикери, които ще бъдат премахнати или няма да бъдат, зависи кога някой има за оглед или за покупка. Ще бъде и постиран след като бъдат махнати. Това само ще повлияе коментара на цената, а не самата цена. Така че, да. Имам и външни забележки. Ето, тук, например, не знам колко се вижда, личи си от стар стикер. Това с паста излиза. Забележка имаме тук на огледалото. Гумите, чантите по-отблизо. Гумите са отпред всесезонни с доста добър грайфер. Тук имаме дребна външна забележка. Тук също. Това са, бих казал, среднодневни дребни забележки. Тук също имаме забележки. Това са мигачите, а това са допълнително поставени дневни светлини. Имаме и халогени. Тук имаме също някаква друга забележка по бронята. Каране 3 години доста градско, така че пред гумата е същата. Автомобилът е измит преди малко, подсушен. Ето, който иска да види стъклото, не знам дали ще се види, но е в много добро състояние. Задните с стъкла са тонирани. В град Варна, в Астрофолио, като са тонирани тук. Задните двата, този големия, този малкия не е. Той стандартно си е по-тъмен. И този тук. Така. Друга забележка, която да ви покажа е тази. Тук стопа е така, още откакто сме преди да внесем автомобила е така, но в стопа не е повлиян по никакъв начин, не тече вода. Та така. Това е ключа. Обикновен ключ на Honda. Отключваме, мигачите светват веднъж. Ето, видите предният цвят, който е сив. Оригинални предни стелки. Салон в прилично състояние, подглавници. Волана е леко захабен, по-нормално. Това е аудиосистемата, да я наречем. Тук са управленията за климатроника. Това тук за момента се отлепя, но ще го залепя. Това е допълнително поставен парктроник, това му е екрана. Подглавници сеници с огледалца. Здрави!
Огледалата са много удобни. Много големи, много прекрасни просто за градски условия, много се вижда. Автомобила отзад. Салона е в много прилично състояние. Запазен е, тъй като автомобила тук като беше такси. Имаме джобчета тук за бутилки. Тъй като беше каран с допълнително поставени кожени постелки, или както се казва на седалката. Тук зареждаме бензин и тук зареждаме газта, навиваме си другата метална част и зареждаме газ на много скрито място. Багажника се отваря единствено и само отвън. По средата имаме кора, която има дребна забележка. Багажника не е особено голям, но това са на размерите. Там имаме крик, резервната гума, отдолу и газовата уредба. Не знам колко ще мога в момента с една ръка, но и тук скрита под този парцал. Не се вижда скрито, много удобно направим всичко. Който иска да си носи резервната гума, който иска да не си я носи. Така. Нека да запалим автомобила. Поставяйки ключа винаги така, почти докато е отворена вратата. Поставяме на контакт. Изчакаме да изгаснат тези лампички тук. Ето пак ще го повторя. Чакаме да изгаснат повечето лампички там и само с едно леко завъртане на ключа. Само да спрем мушката. Само леко завъртане на ключа. И автомобила пали с електрическия двигател по този начин, а не с стартера. Тук имаме оборотомер. Климатика работи, парното работи. Километрите. Това нещо показва как се захранва движението на автомобила, дали от ДВГ-то или от батерията, дали зареждаме батерията. Това вляво показва, когато давате газ, като карате или пуснете газта, дали зареждаме батерията или батерията помага. Тук показваме скоростта, като фона на скоростомера се променя в синьо и зелено, зависейки от това тук къде се намира. Може да се изключи тази опция в скритото меню. Какво друго показва борда? Средна скорост, колко време сме запалили автомобила, колко гориво ни остава, среден разход. Тук разходът не е верен. Този разход е за последните около 35 км, като автомобил е работил доста и на място. Последните 4 разхода на гориво. Тук отново, докато шофирате, дали е повече към еко или не еко шофиране. И за коланите, поставени отзад. Ето климатика тук. Управлението, музиката. Тук имате малка жабка, къп холдери, тук жабчица. Тук още една жабка. Силваме климатика, малко за така. Тук имате управлението за стъклата, за огледалата, извинявам се, напълно електрически, сгъват се. Напълно работите от другата страна. Имате електрически прозорци с заключване. Тук си регулират фаровете, ето го това и за газта е поставен тук. Traction контрол, мултиволан работи. Да бъда честен, тук имаме темпомата. Тези копчета са за телефон. Мисля, че ако си свържете телефона по някакъв начин, не знам как работи това, не съм го ползвал, слушам музика през флашка. Флашката се намира ето тук с кабел. Тук в тази ръкавичка
държа ето това, за да не ми е лангърка. Така. Нека да отворим капака. Тук се регулира светлините. Имаме и аутосветлини. Чистачките са от другата страна. Нека да отворим капака. Имаме и бутон економи или екон, както искате да го кажете. Не го използвам, тъй като по този начин ползва батерията повече. Това да, дава ви по-нисък разход на гориво, но и хаби повече батерия. Ето може да видите нейните светлини как светят. Така. Отваряме капака. Нямаме амортисьори, имаме такъв държач. Ето го двигателя. Работи добре. Нов акумулатор, нов радиатор, нова водна помпа имаме там долу. Ето се държава с следното обслужване. Това да не държава. Имаме доста хубав номер. Това е автомобила. Не е чистен двигателя. Може да видите. Тези неща се чистят. Разбира се, пълно естествен вид, който виждате всичко без лъжа, без измама. Надявам се, който има сериозен интерес. Забравя да спомена, гумите отзад са обаче зимни, като имат все още графер в тях. Зимните са, не знам кой дот обаче, но бих казал, че са със замяна. Скоро. Летните са на около година и половина. Летните сезоните са на около година и няма се видеото прекъсна. И да ви покажа и трансмисията. Имаме парк. Натискаме спирачката. Вече натискаме бутона отзад. Имаме задна. При който се включва и парк тоника, който трябва да бъде залепен. Имаме задна, трална, директна и спорт режим, държи по-високи обороти. Имаме и перца, с които перца симулираме скорости на дадени определени предавателни числа. Рядко го ползвам. Така. Това е огледа на този автомобил. На който му харесва, нека да заповяда да го види на живо. И така. Надявам се, да ви е харесал. Работи като часовник.